belo juiz dele, meu. Ah, Tiago diz. Ah, teatro na absurda. Dobra bem. Dobra bem. Pensa, pode fazer um pai. Viste? Passam Valentina. Valentina Ivanova Hassan. Não gostava de casa nisto. Костур Хасан, нали? Омъжена съм за турчи, съпровът ми е турчи, на България. Не, аз... Каква музика ви е близка за вас? Ами, значи ще изпея една песен на Мара Кери, Кенли, и след това Катерина. Кенли. Кенли? Да. Да не става въпрос за Without You? Не. Мисля, че може и това да е. Сега само да предупредя не сега. Кенли! Кенли. Окей. Не мога. Започвам. А втората коя? Втората е Катерино Мома. Пържен ден. Катерино Мома. Да. Добре. Дали пържен излеза? Давайте. Давайте. No one can to get to see me. No young please to zoom and leave. Where I'm gazing, Jose Batena, Nalecho Mo. New onus to nai moli nai yo sora sho yes i sho ken li tu li ho di bodal cho ken li ken li medio mo. Да, достатъчно. Малко стана като фолклорна песен, но... Това на какъв език беше? На английски. Но, извинявам се много, не владея добре английски. Просто не бях чувала такъв английски, наистина съм много. А, мило ми се видя. А, може ли нещо да изпеете в национален колорит, може би турски или, или български фолк? Или... Български, да. Катерина Моме тяка. Да. Катерино Моме, Катерино, Катерино Моме, Катерино, защо си толкова слибе, любава, защо си толкова слибе, ги зна. Калибе родила, коя тебе майка либе кърмила. Да, са, аз съм не, защото фалшиво пеят. Не си владеете гласа, казвам не. Валентина, определено втората песен ти беше по-успешна. Позволите ли едно малко парченце на, на една испанска песен? Защото да ви кажа, значи аз идвам специално за музика, идвам от Испания. И сега вече това е ваше мнение, разбира се, никога не съм се занимавала с музика. Hace tiempo que no escribo lo que siento. Hace tiempo que te busco y no te encuentro. Hace tiempo que no para este tormento. Será que nuestro amor se lo lleva el viento? Hace tiempo que te paro y no vengas. Hace tiempo que te busco y no te encuentro. Стига. Стига, стига, стига. Казвайте, добре. Нищо казва, че да отиспяне, въпреки че това няма никакво отношение, няма никакво значение. Не, това няма никакво, да, не мога да ми дадете възможност. Мога да се занимавам с музика. Въпросът е, че аз никога не съм се занимавал с музика. Аз си казах моето мнение, защото пеете фалшиво, не си владеете гласа. Сега не казвам много фалшиво, сега има нюанси. Някой пеят леко фалшиво, вие пеете средно фалшиво. Не се сърдете, казвам каквото мисля. Затова съм поканен тук. Аз смятам, че беше катастрофа всичко това. Просто трагедия. Може да си пеете така у вас. Добре, чудесно. Благодаря ви. Как намирате, интересно, питам съвсем приятелски. Да. Как, как успявате да съберете
Сириза да дойде тук. Ами ще ви обясня. Значи аз исках да пробвам. Наистина всички искаме да пробваме в този живот. Това е мюзик айдол. Именно. Аз идвам, а вие сте хората, които определят. Разбирате ли? Аз не казвам нищо. Значи, явявам се, след като ваши колеги в неделя ме избраха, вие сте хората, които решавате да продължа или да се върна. Разбирам. Благодаря ви все пак. Мнението ми е ме. Вие кажете, защото много... Аз съгласен съм с маестро Казасян. Живо пеене изисква абсолютна интонация. И няма време за експерименти. Сигурен съм, че може да с практика ще пеете чисто. Но няма време за тази практика сега. Този проект изисква перфектно изпълнение на живо. За съжаление, не. Валентина, пейте си у дома, даже и у дома не пейте на английски. Страшно беше. Не бях чувала подобно нещо. Не бях чувала. Просто научете на някакво елементарно ниво английски, за да може да, да изпеете, поне да не бъде така. Добре, благодаря. Не. Всичко хубаво. Довиждане. Това беше тъжен дей. Това беше хит. Искам песен тъжен дей. Тъжен дей.